че се казва Митко. Ти откъде го познаваш, бе? Така ли? Тук ми намери сме на някакви връзки и ще... Добре, че нямам микрофон. Митко, здрасти, аз те познавам на колко с години. Няма потърси чанта за телефона. Да, честно спрягам. От 10 години имаш книжка. Ти ли му я взе? Верно ли нямаш книжка сега в момента? Аз взеха ти я, кой ти за превишена скорост? Мале, Митко, трябва да оправяме нещата някак си, бе. Добре, мотор можеш ли да караш? Чакай. Добре, значи е в него. Митко, да, глас да повтаряш, че трябва поне 15 години стаж в академията. Разбираш ли за какво става въпрос? И така, дами и господа, момчета и момичета, избрахме новите тайни агенти на полицията, но преди да ги пуснем на обучение в полицейска академия им предстои много тежък изпит. Готови ли сте да ги подкрепяте? Я да чуя колко силно пляскате! Застана до маската да убия. Да, и вас искам да ви видя как пляскате, господин. Да, вас не гледайте жената. Я да ви не може ли да направите? Я да видим, може ли така? Съжалявам, снимам. Браво, бе! Изпълнителни сте! Точно така, сега да видим колко са изпълнителни и нашите нови тайни агенти, тъй като изпитът е много сложен. Трябва да направим следното нещо. Да загреем кръстчетата малко, за да не се съсредите нещо. Митко, не ме слушаш нещо, не ме гледаш в очите като говоря, но нищо ще го преживея. И така, почваме да загряваме. Раз, два. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два. Обратно скъпа, докато го направиш, ще се дизме всички. И раз, два. Аплодисменти! Загряли се добре? Ти как се откръсна надолу по принцип? Изтръпнал. Това звучи много така. Я, можеш ли? Това движение владееш ли го? О, да! Аплодисменти! Я да видя ти какво правиш. Абе, генерал Джак, малко са ти по-ничките за това движение, да ти кажа. Малко са ти. Чувствате се загряти и тогава, значи май е време да извикаме нашият асистент, защото вашият изпит започва точно сега. На нас с генерал Джак ни е много интересно. Можете ли да карате колело? Ще справиш ли? Сега ще проверим техните умения, преди да ги изпратиме в Академията на специално обучение. Митко, вълнуваш ли се? Можеш ли да караш колело? Чакай, преди да караш колата, взех ти книжката вече, ще видя как ще се справиш с колелото. Първо е ред на дамата. Заповядайте. Искам да чуя ваша подкрепа, дами и господа, защото изпитът наистина е много, много труден. Давайте сега, смело и безотговорно, госпожа, плаца е широк. Аплодирайте! Аплодисменти! Оп, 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 леко, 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 леко. Как да държа, не се пипа така чужда жена. Още малко. Давайте, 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 давайте. Оп, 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 оп. Не ви чувам да аплодирате. Леко, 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 леко. Седалката винаги нагоре. Нещо си изпотихте, май. Не е трудно, Митко, виж сега. Оп. Добре, окей, ще зачета. Ще го зачетем. Дита, зачитаме ли го? Добре, окей. Заповядайте тук, приятелю, ти си наред. Сега искам да чуя вашите аплодисменти и за него. Защото и той прекалил с поничките като мене. Айде, брат! Аз ще го видя как ще се справи. Оп, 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 оп. Леко проучваш, точно така. Внимателно. Оп! Леко, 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 леко. Дита, дръж го. Дръж го, Дита. Държи се. Колелото нищо му нямаше какво да правите сега. Колелото си беше много добре. Я пак, давай, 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 смело. Виж, жената се опита да го прави. Леко да човек, бе. Какво направи ти с колелото? Брат, бутни го просто, е! Минаваш на диетични понички. О! Леко, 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 леко. Аплодисменти, дами и господа, аплодисменти, не ви чувам. Минавай се седалката, че ще стане авария. Митко, не питай дали е лесно, качвай се бързо. Смело и безотговорно. Ще помислиме. Дита трябва да каже. Хоп!
Леко, Митко! Леко се пребиеш, бе, човек! Спри, бе! Ей! Ще шупиш колелото. Ето, щупи ми колелото сега. Ами сега... Я да ме помогнеш сега да ми оправиш колелото веднага. Какво ми направи на колелото, бе, Митко? Това е веригата ли? Не, той сказа и веригата ли сказа? Не. Ама ще се опитваш пак? Напиш! За малко ти пале трапа, обаче набрало това. Колело вече май нищо няма да става от него вече. Виж сега, Митко! Това колело се кара ето така. Аплодисменти за момчето, което е виновно за коренчето на генерал Джакшат да носи фонички всяка сутрин. И така, вижте какво. Справи колелото. С колелото как се справиха? Може ли някой да каже? Добре, приемаме ли или не приемаме изпита? Силно! Тук тази страна няма чувам изобщо. О, диджей Стамен, здравей! Кажи, Стамен, не приемаме ли изпита или не? Стават! Се изпита тогава, влизаме Стават! в колата и ще ви караме в... Чакай, бе, човек, чакай! Митко! Абе, супер нетърпелив си, братче, какво ще правим? Направо не знам. Тайн агент ставаш на полицията, обаче първо минаваш на обучение, качваш се в колата. Жените и дамите са с предимство. Генерал Жак, ела да викаме шофьора, защото той нещо пак се е замотал. Шофьор! Шофьор! Еми, не знам. Ей, чак, тичай, бе! Както положението ми кажи? Ес, полкнията, ес, такова ще бъде тук. Също е, знаеш. Така ли? Заповядайте в публиката. Чакаме за новите тайни агенти на полицията. Както вече разбрахте, това не е Митко, това е Иво и е част от нашия каскадьорски екип. Аплодисменти! А сега... Не мога да пляскам, съжалявам.